Започвам да пиша и ето случва се пак. Стрими, заливам ви и разказвам ви как израснало е момчето, като вълк единак. Живота денем и нощи шамари биеше с крак. Но може би така е трябвало да израсне. Стане рязко да тръгне и вратата да трясне. Да върви само напред-назад, да не поглежда главата горе, да държи пред никой, да не навежда. Пътя, по който върви, всеки си го избира сам. Съм тръгнал към дъното, връщам се оттам. Мисля, че има още много от себе си какво да дам. Ако не ти харесва, заповядай, изпрати се сам. Колко гангстери големи, да същи новите схеми, заобиколени от проблеми. На какво па ми дреми? Let's go България, show me как се избират милиони от райски газ в балони, продаващи лепрекони. Бам-бам, патлака с истината зареждам. Започвам да стрелям и в рими да я нареждам. Господи Боже, към те протягам ръка. Моля те да закрилиш нашите деца. Дебели чичковци в костюми, богати на думи, но досега не бяха чули. Двете нули, фанали се сериозно като отдавник за сламка. Да трупат пачки и швейцарска банка. До кога ще бъдеш просто работник? До кога ще носиш на гърба си скъсания потник? Кога ще бъдеш скапан мъченик на съдбата? Стана време, задника си извадиш главата. If you like this, come follow me. I think everyone thinks maybe they know me. Двете нули, за мен не бяхте чули. Само оцелял сред хиляди кръвожадни акули. Нататък е възможно, внезапно стане сложно, се да става тревожно. Чувства се тегловно, колкото е възможно. Ще ви разказвам обстойно на всички гадни копелета. Ще им влизам под кожно. Чакващи много, а всъщност нищо не дават замяна. Всички знаем, че сте от план, зрителната измама. Коронавирус, епидемия, почти от народа бедния. Безпощадния, ние подобрения, за от попадения. Дали поздравления, отворени заведения, просрочени задължения. Всяка вечер с изявления, очаквани усложнения. Като се нахранило рачка, другите раздаде имия. Колко гангстери големи, да същи новите схеми, заобиколени от проблеми. На мен какво па ми дреми? Let's go България, show me как се изпират милиони от райски газ в балони, продаващи лепрекони. Бам-бам, патлака с истината зареждам. Започвам да стрелям и в рими да я нареждам. Господи Боже, към те протягам ръка. Моля те да закрилиш нашите деца.